Здравейте, аз съм Божидар от Ringfinity и искам да ви представя последното бижу, последния модел на персонализирани бижута, които имаме в колекцията си. Сега ще видите, това е едно много готино коле под формата на сърце и то е предназначено за хора с едно или повече деца, така че може да забележите в сърцето има изписани, в контура на сърцето има изписани две имена и лека загадъчна форма на знак на безкрайност. Колието е около 2 грама и 30 сантиграма, само високата. По желание може да добавите и синджир. Тук може да изпишете имената на вашите деца или на специални хора, които са много близко до вас или до вашето сърце. Ще се радвам да сбъднем и да реализираме вашето персонално бижу. За повече информация може да видите сайта ни ringfinity.bg.